Какво става YouTube? Добре дошли в второто ми тренировъчно видео, което ще покаже как протича вторият ми тренировъчен ден от седмицата. Както казах в първото видео, тренирам 3 пъти седмично. Ако не сте гледали първото видео, препоръчвам ви да го гледате. Показвам интересни упражнения и споделям мислите си и вижданията си върху тях. Актуално в този момент, в който вие гледате видеото, съм намалил обемът на ръцете на половина. Вместо 12 седмични серии, в момента правя 6 седмични серии, така че тук ще видите упражненията малко преди да порежа обема им, защото се намирам така иначе в края на периода на изчистване. Силата е сравнително ниска, чувствителността ми към обем е висока и възстановяването ми е по-бавно. Така че високият обем в контекста на ниските калории, които консумирам, определено не помага. Ако не сте се абонирали за канала, ще се радвам да го направите, ако оставите един коментар долу с вашите мисли и виждания върху видеята, върху това видео, върху тренировките ми. И ако си търсите треньор, ментор, някой, който да ви напъства в процеса на постигане на вашите цели, можете да се свържете както с мен, така и с Павката. Толкова от мен и видеото започва! Втората тренировка за седмицата от чудо започва с ръце. Именно сгъване за бицепс от наклонена лежанка. Хубавото на това движение е, че поставя най-голямото натоварване и най-трудната част именно в негативната фаза на движението. Тоест, позитивната фаза, самото сгъване е сравнително лесно. Можеш да си раздвижиш малко лактите напред-назад, нали, малко да читнем и да сгънем дъмбелите, ако ни е трудно. Но бавната негативна фаза додолу е нещо, което според мен е най-трудно в това движение и е нещо, което най-много би допринесло за мускулния растеж и мускулното развитие на бицепса. Сега, дали тренирам едната глава, дали тренирам другата глава, това са маловажни неща, понеже всяка една глава се тренира. И ако възнамеряваш да тренираш за 10, 15, 20, 30 години да си в залата, докато не те фане склерозата или нещо такова, всяка една глава ще бъде тренирана, ако си редовен, ако прогресираш и ако тренираш мускула. Така че, отново, подбора на упражненията е добре да е неща, които са приятни за правене, неща, които могат да бъдат прогресирани, неща, които са свободни в залата. И ето тук в последното повторение достигнах абсолютен отказ и се фокусирах максимално много върху последното спускане, за да изкарам тези сочни последни капчици стимул. Това нещо е в директна супер серия с френска преса или трицепсова екстензия зад глава легнал с крив лост. Не за друго, защото това е много лесно да се направи. Правиш едното движение, сваляш лежанката, правиш другото движение, не пречиш на никой, не се разкарваш залата и пестиш време. Дали е хубаво или добро упражнение, ако го правиш 5-10 години и прогресираш на него, като разбира се, има ротация на упражненията. Правим го някакви месеци, сменяме го с друго, правим го някакви месеци, това го връщаме. Но ако прогресираме години наред на това движение, определено ще е хубаво движение. Използвам засилка, за да вдигна тежестта и спускам контролирано го долу. Едно нещо, което забравих да спомена и което е добре да спомена на този етап е, че имам няколко начина на прогресиране. Първият начин, най-лесният, покачване на килограми. Втория начин, покачване на повторения. И третия начин е изчистване на формата. Тоест, ако в момента правя 40 кг сравнително неконтролирано и прогресирам на 45 на 50, в някакъв момент ще се върна на 40 кг и ще се старая да изпълнявам за даден обем от серии и от повторения с абсолютен контрол с дадена тежест. Тоест, изчистване на формата във времето, в комбинация с покачване по време и покачване на повторения, е вид прогрес сам по себе си. И това е една грешка, която много хора правят, най-вече начинаещи, които са така science-based ентусиасти,
е да заключват прогреса си в старание да имат 100% форма навсякъде. Това е нещо, което само единствено ще ви попречи. Да, добре е да имаме добър контрол и да разбираме основите на формата, за да не се контузим. Но оттам нататък можем да манипулираме формата по такъв начин, че примерно да поставяме фокуса върху негативната част на движението или да насилим прогреса там, където прогресът е труден и след това да се върнем няколко стъпки назад и да изпълним старите килограми, но с по-добра форма. Това всичко е прогрес. Не всичко е повторения килограми, перфектна форма, роботска форма, което само ще пречи. Така, втората група от упражнения за ръце, след като изпълних 2 серии дъмбели и 2 серии френско, е 2 серии Bayesian Curl, така любимото на алфа мъжете, в комбинация с 2 серии екстензия на кабел с V-образна ръкохватка зад глава. Тук използвам една така по-специална ръкохватка за този Bayesian Curl. Това е моя ръкохватка отново, купена Prime ръкохватка. Това е такава ръкохватка с формата на лопатка, която според мен е невероятна за гребане, но тази ръкохватка, понеже има лагери в нея, може да се върти, ми дава наистина много добър контакт и много добро чувство в самото движение и в самото сгъване. Успявам наистина да претоваря мускула в негативната му фаза. И тук, както виждате отново, в сгъването използвам малко тяло, намествам лактя назад, така че да ми е лесно да сгъна и поставям мускула в най-неблагоприятната позиция в разгъването, така че да ми е възможно най-трудно и стимулиращо. И моментално на същия кабел сменям ръкохватките и изпълнявам разгъване зад глава. Това упражнение е перфектният пример за третия тип прогресия, който споменах, а именно фокус върху формата, изпълнението, паузи и контрол. Много дълго време изпълнявах това упражнение напълно неконтролирано, защото се стремях да тупам килограми на него. Бях достигнал наистина много големи килограми, но реших да се върна 1-2 стъпки назад и неща, които до момента съм изпълнявал изключително неконтролирано, да им вкарам повече контрол. А именно 2-3 секунда негатива и пауза в долната опъната точка. И в момента лека по лека се изкачвам в килограмите и започвам да използвам работни килограми, които преди това съм правил с много голям читинг и без никакъв фокус върху негативата. Да си позволяваме да манипулираме формата и да излизаме от добрата форма е нещо много хубаво в контекста на изграждане на нервни пътища, усет за килограмите и сила, които по-късно можем да впрегнем в изцяло бодибилдърски контекст. Понеже след като известно време си тренирал с голяма тежест, с по-въпросителна форма, може да се върнем малко назад и нервната ни система ще е достатъчно натренирана и подготвена да използва малко по-ниска тежест с перфектен контрол или възможно най-добър контрол, за да постигнем максимална мускулна стимулация. Разбира се, винаги може да се стараем да държим формата чиста, но според мен това забавя цялостния прогрес и цялостния растеж. Тук упражнението ми за гръб е горен скрипец, именно с ръкохватката, която говорих по-рано. Нямам какво да кажа, особено много за това движение, стремя се да опълвам максимално много и самото движение е доста трудно заради широката позиция, в която съм застанал. Тук стремежа ми е да хвана възможно най-широко, за да мога да стимулирам горната част на гърба и в частност тересите, терес мейджър, терес майнър и инфраспинатуса. Нещо, което допринася за цялостната ширина на горната част на гърба. Бутащото упражнение за рамене в днешния ден, днес няма гради, е избутване седнал с щанга зад главата, като гледам да спускам максимално дълбоко и да докосна трапеца си. Всяко упражнение може да бъде изпълнявано без риск от контузия, ако се вработваме постепенно в него. И всяко упражнение може да ни даде нещо. Тук в контекста на
изграждането на мускулна маса, това движение ми помага да влезна в една много обтегната позиция за рамото. Абсолютно изправен съм, т.е. гредите не участват изобщо. И освен предно рамо, успявам да тренирам и до известна степен страничното рамо с тази форма, където щангата е зад главата ми. Това движение, избутване щанга зад глава, както и гърден скрепет, изпълнявам 4 серии. Както казах, имам 6 серии за рамене, 4 в сряда, 2 в петък за цялата седмица. Препоръчвам на всеки, който не е тествал, да тества упражнения, които те поставят възможно най-неизгодната позиция, когато сме в долната точка или в неопълната точка, понеже по лично наблюдение това са упражнения, които наистина дават много към мускулен стимул и мускулен растеж. Важното е да се вработваме постепенно в тях. И отново, както в понеделник, идват разкръстителните упражнения, нищо по-различно от понеделник. Пуловър на въже, използвам си фитилите, за да удължа въжето и чувствам движението по-добре го контролирам, не се налага да държа въжето с ръцете си, аз съм закачен за него с фитилите. След пуловъра идва вдигане в страни за рамо. Това са все движения, които нямат висок дълг за възстановяване на мускулната система, на нервната система и могат да бъдат изпълнявани в рамките на 24 до 48 часа, понеже се възстановяваме изключително бързо от тях. И няма нужда да правя 1000 различни упражнения. Примерно, ако имаш зададени 10 серии за гърди в цялата седмица, не е нужно да правиш 500 упражнения за тия 10 серии. Може да ги пръснеш в 2 до 3 упражнения. Примерно 4 серии лежанка, 4 серии кофи, 2 серии пекдек. И това за цялата седмица достатъчно. Не е нужно да има голямо разнообразие. И тук отново вдигането в страни на кабел, макарата на нивото на китката. Няма какво особено да кажа. Прогреса на този тип упражнения, като вдигане в страни за рамо, е много сложен. Това са упражнения, при които един допълнителен килограм може да свали от 15 повторения на 8 повторения. Но това не е нещо лошо, понеже не винаги прогреса в мускулния растеж се измерва директно в прогрес с килограмите и прогрес с повторенията. Има ситуации, много такива, в които привидно нямаме никакъв прогрес. Стоим на 12 повторения с 20 кг и не мърдаме, седмици наред не мърдаме. Но опита ми е дал да науча, че всъщност има прогрес. Мускулите биват стимулирани, растат, развиват се, ако не сме в фаза на изчистване в тежък дефицит, и рано или късно, ако не виждаме регрес, ще дойде прогреса. Затова търпението е изключително важно. Търпението в упражненията, търпението да правиш едно и също упражнение на седмица. Много хора нямат това търпение и постоянно въртят упражнения, постоянно въртят тренировъчни програми, постоянно сменят нещо и не дават време на мускула да се адаптира, да порасне и да дойде прогреса, който искат да видят, визуалния прогрес в повторения килограми. На този етап съм научил, че мускулният прогрес, по мое наблюдение, в растеж размер, идва преди прогреса с килограми и повторения. Тоест, може да наблюдаваш минимален мускулен растеж, примерно някакви там. Той е трудно да се измери, но милиметри и грамове растеж. И едва след 1-2 седмици това нещо да даде изява в силовото ти развитие, в килограмите на лоста, в килограмите на машината. Затова, драги зрители, драги начинаещи, имайте търпение. Като вземете едно упражнение, първия месец всичко е нервна адаптация. Тялото свиква на това упражнение, намира стабилността си. Когато мозъка и тялото знаят, че това упражнение сигурно няма да се контузиш, започват да активират по-дебелите и по-големите мускулни влакна, достигайки отказ, и си позволява да активира максимума, на който мускул е способен. Но това нещо идва след нервните адаптации и след като сме се адаптирали към движение. Тоест, може да кажем, че първия месец
в който правим едно движение, първите 2-3 седмици до месец, не го правим за да видим мускулен растеж, а го правим за да свикнем с него. И едва след като свикнем, идва мускулния растеж. Затова на тия неща им трябва време. За един месец не става нищо. И както в понеделнощната тренировка видяхме ловера, видяхме страничното рамо, видяхме задното рамо и отново трениране на корем, отново нещата, на които правя, бяха заети. И затова правя коремето тук на тази машина. Тази машина е сравнително лесна, ползвам пълния стак. Не е значение, не е проблема, въпросът в това колко съм силен, здрав, як стабилен. Просто търся, нали, достатъчна стимулация. И на този етап, първо, че свалям, второ, че корема ми е доста развити, мога да си позволя някои тренировъчни сесии, да не гоня прогрес и развитие.